искаш всички да те харесват, постоянно търсиш чуждо одобрение, постоянно гониш лайкове, това реално е проблем. Но решението му не се намира на това ниво. Това е повърхността. Решението му се намира няколко нива по-надолу. Под него има един страх, който може да не осъзнаваш, че имаш, а под страха има една нужда, която не вярваш, че можеш да посрещнеш съзнателно и здравословно. Затова подсъзнанието ти е намерило това поведение и този стремеж, това да те харесат всички, за да посрещне тази нужда. Тя може да е различна, но реално винаги е една от основните нужди. За да стигнеш от повърхността до корена, трябва да си зададеш няколко прости, но стратегически въпроса. И това, което ти предлагам аз, е да ми пишеш на мен, ако имаш някакъв проблем, и аз ще ти задам тези въпроси и заедно ще стигнем от повърхността до основата на този проблем, където всъщност се намира началото на решението му. А това, което искам от теб, е само след като го направим да получа една искрена обратна връзка. Окей? Давай.